Казвам се Данаил Цеков от град Грамада. 45 години съм. Занимавам се от около 25 години с земеделие в землището на град Грамада. Значи като всеки един започнал земеделец сме починали с по-стари и естествено с течение на времето и с по-нови. И от началото с сеялка за следата повърхност Кверналанд. Този сезон приключихме есената сеитба с сеялка Кверналанд, която съм доволен от нея. Производителността не е лоша, около 600 декара за ден. Лесна за обслужване, анкерен тип, по-стар модел, но ние сме доволни. Сеялката съм запознат с като сеялка. Моя родител 89-та получи такава и съм запознат с нея. Иначе от 95-та съм починал да обработвам земя с тази марка. Сеялката Кверналанд е лесна за поддръжка и затова работим с 25 години. Започнах с нея и с нея продължавам. Първо с 8 метра, сега с 6. Анкерен тип, служване отзад е един анкер. Няма какво да се износи и да се износи не е толкова сложно към техническа гледна точка от примерно, дискови сеялки, които са с лагери. Така сме свикнали, обработваме три пъти и сме доволни. Обработките, които с нашето стопанство, с всичките, се обработват с навигация Trimble от 5 см, ползваме навигацията и геоскам система. Торачката Кверналанд, също съм доволен от нея много. От 2011 година ползваме.